Балояни за топката. Центриране на Балояни. Искам Антонио Ферера. Удар с глава на испанеца. И резултатът е 2 на 0 в полза на Ботев Пловдив. 63-та минута. Домакините се здобиват с много сериозна предина в резултата. Тук Антонио Ферера напълно непокрит. Непростима грешка на отбраната в зелено. На далечна града Брайан Мендоса бе човекът, който се намираше най-близо до Антонио Ферера, но по никакъв начин не попречи на испанеца, който от тази ситуация с глава остава непокрит. Много трудно можеше да сбърка.